ти Вранглера страшна машина. А? Вранглера е страшна. 200 коня. 4000 кубика бензин. Просто въобще не мога да се опрат другите. Той от страна стяга да се прави. С ти пикапче ли към тръгна да се прави? Аз май заложиха на куцо кон. То нещо стана там. Гледай Вранглера как е подбирал зад него. Захар ли кара? Да. Вранглера? Да. Не бе, то май кара, бе. Фотото кара, а пък точно на Вранглера е посвира. Последния бе, джипа. Последния Вранглер. Последния на Вранглера мисля, че е Митко фотото. Благодаря му диктава. Захари, бъде. Той ще му изгори след този бензин, бе. Бая голям резервуар съм излъшил долу. Много величе, е добре. Ако не стигнеш пътя, ще го спривали. Ама да си бъде не пък. Мати няма никакви пътя. Ама не производство е било. Не го знаем как си на пътя. Той като трябва да тръгне, не може да тръгне. Ти оставя, ама май не го хвана. Май не можа да го хвана в кадър. Как не можа да снимаш, видяли какво направи? Бах, хубаво игре. Видяли, ама там бабунката, видяли как е мина с задницата, мати, със странично. У нас бабунка странично не прескочи. Как да не е мати, бе? Обаче ако виж от него гъста, ще я се обърне. Ма не дава газ въобще, не пуска гъста въобще. Ама не мога да го фокусирам, брат.